Здравейте, аз съм Мариана Вакилска и ето на, по моята рокля се познава, че вече е дошла есента. В петък съвсем официално. Така че можем да си честитим най-плодоносния, най-цветния сезон, макар и с закъснение, защо не. Вторник е днес, 27 септември, а сайтът ни, BNT News.bg, днес информира за предупредителен код жълто за проливни валежи в Западна България и централните части от Дунавската равнина. Още код за силен вятър в Южна и Югоизточна България и на север от планините. Утре обаче отново ще е слънчево. Тук винаги е слънчево в ефира на България в 60 минути. Ето какво ще правим днес. Иновативна идея. Пътници в градския транспорт ще могат да слушат историите на знаменити техни съграждани. За един от най-вкусните български празници, този на Баницата. Студенти помагат на студенти да успяват заедно в творческите си процеси. Днес България в 60 минути отиваме в Горна Оряховица, Пловдив, Русе, Търговище, Благоевград, София, Ямбол, Пазарджик, Варна. Наживо предават Зорница Илиева, Николай Решинов, Роман Сушков, Аксения Ангелова, Румяна Стефанова и Нивелина Нягулова. Да видим кои са първите колеги, които са на линия днес. Това са Зорница и Николай. Здравейте, колеги! Зори, най-напред към теб. След малко и подробности ще научим за твоята тема, но сега накратко. Здравейте, актуална е темата, с която решихме да започнем днес предаването. Инцидентите и причините за тях на жп прелезите в цялата страна. С експерти тук на място, както един социален експеримент. За един час колко нарушители ще хване нашата камера. Гледайте ни след маничко. Много болезнена тема, наистина, която стои от години. Ники, към теб. Здравей! Ти с хубава новина, нали, днес. Здравейте! Здравейте! Актуална ще бъде и темата от Пловдив, особено след последните наводнения в Южна България. Какво се случва с така наречената джунгла по река Марица? Ще ви разкажем след малко в предаването. И да, това зад мен е брегът на реката, а не Нейдейзин Амазонка. Подробностите след малко. Джунгла е наистина, но започва да се разчиства. Това е хубавата новина, която Ники иска да си остави за след малко. Аз обаче я издадох предварително. Започваме. И започваме с проблем, тема, както казах, която стои от години, инцидентите на жп прелези. Тези катастрофи обикновено са жестоки, знаете, и завършват с жертви или пък с тежко пострадали. Статистиката сочи, че през последните 13 години на жп прелези са станали 327 инциденти, в които са загинали 67 души. 120 пък са били тежко ранени. Зорница Илиева и оператора Даниел Гачков сега са на един невралгичен прелез до Горна Оряховица. Зори, здравей, разказвай и говори подробно по проблема. Да, здравейте. Представям ви нашия събеседник. Той е експерт точно по сигурността, инженер Мирослав Рачев, към тук управлението в Горна Оряховица на националната компания Пътна инфраструктура. Здравейте. С вас заедно. Благодаря ви, че ни съдействате да направим този експеримент и да дадем информация. Още веднъж, всъщност, може би сега ще повторим много неща, говорени непрекъснато, но много е полезно, че отново ще обострим така вниманието на нашите зрители. Намираме се на кой жп прелез и защо? Здравейте на вашите зрители. Намираме се на прелеза на километър 118 плюс 080 на спирка Правда, който свързва два селищни района, село Първомайци и село Правда. Това е невралгично, защото минава тази точка, защото тук минава главен железен. Главната четвърта линия, Русе, Горна Оряховица, и тук вървят международни пътнически, бързи, товарни влакове и е натоварен така, учет. Кажете ми сега това, което много хора биха питали. Защо на тази невралгична точка няма бариера? Значи, сигнализирането на прелезните устройства в България е съгласно наредба номер 4, която е много отдавна. Там категоризацията на прелезите е казана ясно и точно. Всички прелези се
сигнализират според натовареността на прелезите. Сега, извинявайте, че ви прекъсвам, ние понеже сме на живо и гледаме, и зрителите ни гледат. Сега, това нарушение ли, при положение, че няма звукова и светлина сигнализация, че така без въобще да намалят хората си минаха, или все пак, независимо каква е сигнализация, трябва ли да намали човек, за да има време да види, ето слънцето пече, на мен ме заслепява, да види наистина. Това как го коментира? Много сте права в това отношение. При всяко приближаване на прелезно устройство от водачите на превозни средства трябва да намалят с такава скорост, с която да погледнат сигнализацията. А именно в момента е лунно-бяло мигащо на светофара. Това значи, че прелезът е отворен нормално и няма возило, което да приближава. Така, сега, друг въпрос. Значи, да заключим тази тема, че бариера няма, където комисия е преценила, това е строг регламент. Къде да има и бариера, къде да няма бариери. Да не говорим, че имате сигурно, нашите зрители виждат кадри от вашите камери, които записват, на които се вижда хора, които минат и през бариери. За тях бариера никаква не съществува. Това са нарушители, които абсолютно неправилно преминават железопътните прелези. Наистина, това нещо се наблюдава денонощно. И нарушител минали, веднага се уведомява 112 от служителите на компанията. А, това е много важно. Значи на прелезите има камери, те се наблюдават 24 часа и при такива нарушения се подава сигнал от ваша страна към 112. Вашите очи какво са виждали, кажете? Моите очи са виждали много неща. Пак ви прекъсвам. Адидо, само да обърне. Ето, тук хората се спряха. Тук се спряха. Сигурно ние ги респектирахме заедно с светофара. Не всички. Предполагам, че хората, които преминават прелеза, са с различен манталитет. И предполагам, че ето, има друг, който идва с по-голяма скорост, не намаля. Това сега не видя и за това намали. Да. Респектираме ние. И ето, оглежда се, което е много правилно, наистина. Така, кажете ми, кои са най-честите нарушения, които водят до инциденти? 20 инцидента от началото на годината до средата на септември с петима загинали, петима ранени тази година. Да. Най-честите нарушения са при приближаване на ЖП прелез, започва да мига сигнализацията в червено, започва звуковата, той решава, че има време и преминава на своя отговорност. Това е единият вариант. Другият вариант, когато има бариерни механизми, при падане на бариерата заобикалят, правят си един зигзаг на преходното мощче на самия прелез. Не спират ли, защото това са вечните причини и сега продължават? Не спират, е така си продължават. И това са причините, които... Другият вариант, който застават на негабаритно разстояние. На негабаритно разстояние застават. Благодаря ви. Оставаме тук. Почваме с вас този експеримент. Следим тук с пусната камера. Мариана, към без 20, към 6 без 20 се очаква да мине пътнически влак. Ще видим преди това, когато се включат звуковите и светлини сигнализации, колко хора ще имали нарушители. Това ще видим след малко. С други думи, ще включим Зорница Илиева и Даниел Гачков отново малко по-късно в предаването. Сега към друга тема. Започна разчистването на коритото на Марица в района на Пловдив. Вече няколко пъти акцията се отлага, но въпросът стана болезнен, естествено, след наводненията в Карловско и конкретно в района на село Трилисни, където скъса надига причини сериозни щети по земеделски и жилищни площи. Темата сега продължава репортерът ни Николай Решинов на живо. Ники, здравей! Наистина като джунгла изглежда. Не знае, в коритото на река Марица ли си в момента или по-скоро по бреговете от страни, които са обрасли? В момента се намираме на бреговете около река Марица, но съвсем подобно е положението и в коритото на самата река. Както и каза ти, започна почистване, но то е санитарно. Затова в началото не можах да бъда толкова радостен и да очертая новината като добра, защото 10 години тук почистване не е имало. В случая нуждаем се вече не от санитарна сеч, а от един голям проект, който да реши проблема с джунглата по Марица. Но пари, проекти, обществени поръчки за него за сега не се задават. Вариантите са за санитарна сеч, която общинското предприятие Градини и паркове, както ви показваме на живо, а вече започна. Налага се тежка техника да влезе тук. Молчър се нарича тази машина, ако не знаете, уважаеми зрители. Господин Анести Тимчев е заместник кмет на община Пловдив, който ще успокои пловдивчани, че след поредните тежки наводнения в Южна България взехте превантивни мерки, за да не се случи това в Пловдив, което се случи в Карлово и Трилисник. Хората казват там, че до някъде състоянието на реките би могло да бъде източник на проблема.
Абсолютно сте прав. Ние наблюдаваме през цялото време състоянието на река Марица. Държиме връзка с Министерството на околната среда и водите по отношение на изравняването и използването на язовирите. Увеличихме значително хората, които в момента работят на територията на река Марица. Вкарахме тежка техника, както вие казахте. Искам да успокоя пловдивчани, че няма да дадеме и никакъв повод и всяка причина ние ще махнем, която би могла да застраши Пловдив и пловдивчани. Ние в момента, след много писма, които написахме до министър-председателя, до министъра на вътрешните работи, до комисията по бедствия и аварии, в края на годината получихме 1,5 милиона за спешни неща, за спешни действия. Обявихме няколко обществени поръчки, за съжаление обаче те не минаха, защото нямаше кандидати. Сега ние обсъждаме една последна възможност. С помощта на областния управител, с помощта на регионалната инспекция по околна среда и водите, басейнова дирекция, ние да създадем условия за спешна неотложност по отношение превантивността на работата в река Марица. Без да сме специалисти, виждаме, че проблемът наистина е спешен. Пловдивчани не случайно от години наричат този район на Марица джунгла. Господин Тимчев, обаче това е частично решение на проблема. Територията на Марица е много дълга, излиза извън България. В община Пловдив вие сте се заели, но това е един много малък отрязък от нея. Това едва ли ще реши проблема? Ще потвърдя това, което вие казвате. Около 522 км дължината на река Марица, от които 322 км са на територията на България. 12 големи града, 22 други по-малки населени места. 12 от големите язовири в България, чрез притоците влизат на територията на река Марица. 5 области и около 1 милион души жители. Това е превантивно решение, което ние ще решим само територията, урбанизираната територия на река Марица, която е в обем от 5,1 км. Цялата територия, която се намира в границите на община Пловдив, извън населеното място Пловдив, в регулационните граници е 13 км. 322 и 5 км сами виждате, че това решение няма да реши проблема въобще. Необходима е централизирана и изключителна намеса на едно действащо правителство, което да вземе в ръцете си нещата, свързани най-вече и най-после с речните басейни. Използваме думата спешност. Да бъдем честни с пловдивчани. Опасно ли е състоянието на Марица на територията на нашия град в момента? Категорично не. Категорично не. На нас ни предстои намален приток. Около 27%. Големият приток е през пролетта. Ние използваме сега всеки хубав ден, за да работим по коритото, така че когато дойде пролетта, ние да бъдем по-готови. Няма опасност, има пълно наблюдение, има групи за бедствия и аварии, наблюдаваме нещата предварително, нека пловдивчани бъдат спокойни. Но това не означава, че общината, държавните органи, правителството на Република България трябва да бъдат спокойни за състоянието на речните басейни. Те трябва да бъдат контролирани ежедневно, ежеминутно, всеки квадратен метър през цялото време. Хората питат какво ще се случи. Да, тревата, храстите, вие ги разчиствате. Но с големите дървета по коритото на Марица, какво ще се случи? Защото експерти казват, че те също създават проблем. Моля ви за 30 секунден отговор. Ще ви отговоря. В тези 1,5 милиона, за които ние имаме идея да обявим частично бедствено положение, за да можем да работим бързо и неотложно, ще влезем в кюнето, там където е сегашното легло на реката, ще влезем в островите и ще почистим цялата растителност. Какъв интервал от време ще отнеме това? Това ще бъде някъде около 1,5-2 месеца, ако разбира се всичко е наред. Но независимо от условията, ние ще влезем и ще работим. Живота на пловдивчани е по-мил и по-скъп от всичко останало. Обещаваме ли, че преди настъпването на зимата, която може би да е и тежка според синоптични прогнози, Марица ще бъде в прилично състояние и безопасно? От утре хвърляме двойно повече сили, тройно повече сили на територията на река Марица. От утре обсъждаме нещата за частично бедствено положение и още от следващата седмица при това положение ние можем да пуснем да работи допълнителна тежка техника тук. Господин Тинчев, да не се случи отново така, че след това почистване да има 10 годишна пауза и да се налага да говорим за частични бедствени положения, тежки техники и не дай Боже наводнени къщи.
Това зависи от ръководството на града. Вие казахте, 10 години тази река не е чистена. 10 години. Всяка година реката трябва да бъде почиствана съобразно изискванията на околната среда, на РИОСВ и на басейнова дирекция. За следващата година в бюджета ще заложите ли средства? Категорично да. Най-напред ние ще кандидатстваме пред Комисията за бедствия и аварии за нова сума, която да включи вече цялото почистване на коритото на реката, по простата причина, че ние имаме обявена обществена поръчка, която предстои да бъде финиширана и да бъде избран официалният проектант на дейността. Благодаря ви за ваша помощ, Мариана. Успяхме да дадем отговори на пловдивчани, на многото въпроси на пловдивчани, които не спира да пишат и в социалните мрежи, и по имейл адресите на медиите, разтревожени от състоянието на, не преувеличавам, джунглата по бреговете, а и, за съжаление, коритото на река Марица. Един проблем, който се точи поне от десетилетия. Вижда се наистина, Ники, че не преувеличаваш, наистина е джунгла и то, освен че е гъста и обширна джунглата. Много ти благодаря за това пряко включване и за повдигането на темата. Искам да се хвана и за думите на твоя събеседник. Ето защо е важно да гласуваме. В неделя ни предстоят избори, важно е да гласуваме колкото и дори да не сме мотивирани, дори да сме разочаровани и огорчени, дори вече да сме изгубили търпение, че има шанс да се променят нещата към хубаво. Важното е да бъдем активни, да гласуваме, за да можем да изберем правителство, което да изберем политическа сила, която да сформира, разбира се, действащо силно правителство. Защото, да, в случая не се гласува за кметове, а в случая в Пловдив зависи това от местната управа, но всяка власт е подчинена на висшата власт в държавата, на правителството, така че е важно да дадем нашия глас, да си дадем позицията и да участваме в това проблемите в България да бъдат решени, проблеми като този и проблеми като други проблеми, които показваме ежедневно в България в 60 минути. Сега към нещо хубаво наистина. В новите електробуси в Русе звучи любопитна информация за известни личности. Личности родени или живели в града. Инициативата, наречена Пътувай в историята, е организирана от общината. Община Русе, Общинската фондация и Общинската транспортна фирма. Посредством QR-кодове пътниците могат да научат малко известна информация за професор Димитър Баларев, Мими Балканска, поета Стоян Михайловски, електроинженера Петър Малчев, диригента Васил Арнолдов и още 15 бележити личности. Всеки електробус има по един QR-код с данни и снимков материал за съответния човек. Идеята за тази програма е доста интересна, тъй като новите електробуси, които знаете и се движат в мрежата на града, искахме младите хора и въобще хората, които се движат в градския транспорт, докато са в транспорта, докато се предвижат от едно място до друго, да имат възможност да научат някои любопитни факти, които са свързани с знакови личности от град Русе. Някои от тях са познати, но само като имена, а някои от тях със сигурност русенци ще бъдат изненадани какви са, колко са интересни обстоятелства около техния живот и какво те са допринесли за Русе. Информацията за отделните исторически личности за една седмица ще е налична в един електробус, а в последствие ще бъде премествана в друг. Стикерите с QR-кодовете са разположени на стъклата на превозните средства. Те могат да се четат или сканират, както отвътре, така и отвън, и дори от чакащите на спирките на градския транспорт. Идеята ни за в бъдеще е те да бъдат разширени като бройка всъщност, когато дойдат новите електробуси вече за града, ще бъдат поставени и на тях. И отделно от това ще започнем да прибавяме известни факти от историята, тъй като до момента само личностите обхващаме. Предвиждаме през есента да направим един квиз към русенци, за да видим какво точно са научили от самите QR-кодове, дали им е било действително любопитно. За най-любознателните русенци, които са пътували в историята, са предвидени и награди. Хубава идея наистина дано да я подемат в повече градове, защото е любопитно, защото времето минава по-бързо и защото се образоваме по този начин. След малко в предаването се включват наживо Аксения Ангелова и Нивелина Нягулова. Да видим по какви теми. Здравейте! Нивелина, към теб най-напред.
Здравей, Мариана. Варненци помагат на пострадалите при наводнението в Карловска община. Предстои тази вечер да се състои голям концерт, в който ще участват десетки изпълнители и танцори. Всеки един, който дойде на концерта, ще може да дари пари в подкрепа на хората, които пострадаха при наводненията. Кои ще участват, в колко часа започва концерта, ще разкажем след малко. Чудесно. А Ксения днес ни води на пътешествие. Къде ще ни заведеш, Ксения? Здравейте и от нас. Днес, по повод Световния ден на туризма, ще ви покажем изложба с колоритни снимки на много интересни кътчета от целия свят. Какво по-хубаво това? А сега нещо много вкусно. Пригответе си лист и химикалка, защото майстори в приготвянето на баница ще споделят рецепти и тънкости. Отиваме в търговишкото село Макариополско на празника на дърпаната баница. Празникът на дърпаната баница в Макариополско вече 6-та година събира хора от цялата околия. Има и предварителна организация. Местни дарители финансират купуването на необходимите продукти, които читалището раздава на участниците. Така на изложбата тази година имаше повече от 100 баници с различни плънки. Най-автентичната е баницата с сирене. Замесва се само с брашно, сол и вода. Правят се питки, малко си почиват и след това тази питка се раздърпва с, на времето с свинска маса, сега вече повечето я правим с краве масло, раздърпва се направо в тавата. По средата на питките се слага сирене. Аз вкъщи най-често приготвям баница с сирене, дърпана задължително, и баница с лопуш. Моето семейство тези баници най-много харесват. Аз самата съм се научила от моята баба. 84-годишната баба Боцка започнала да меси и да точи кори на 15-годишна възраст, също покрай майка си и баба си, и днес охотно споделя майсторлъка си. В момента подготвям питките за дърпането, после в това топи се в топла мазнина и се дърпа, полага се в тавата. На три кори се слага сирени. Могат да са питките 20, могат да са 23-4. Леко се полива с мазнина, щупа се едно и чице, се намазва и се припече. На 180 градуса при загрята фурна. Нашето село е единствено, което прави баница дърпана на тава. На времето балканжиите са се приселили тук в селото и те са принесли този метод на правене на баница. И важното е, че тя не трябва да се режи с нож. Баницата винаги, тая дърпана на тава, са къса. Майсторите на точената или къпаната баница пък изтъкват, че тя позволява да се слагат различни плънки. Ред кори, сирени и отгоре се залива с кисело мляко и се мята. И се пече. И става къпена баница. Точената с тикви са прави, с орехи, с месо, с зели, с панак, всичкото. Дърпана или къпана баницата винаги върви с айрян или с боза. А на празника в Макариополско я комбинират и с топла пилешка супа. Това е супа от домашна кошка, щастлива кошка. Отглеждана на широко, на селски двор. По традиция на площада имаше и песни и танци в изпълнение на самодейни състави от местните читалища и фолклорна група Омая. А баницата на 93-годишната баба Радка от Макариополско беше продадена на търг на софийско семейство за 25 лева, които постъпиха в касата на читалището. Леле, то баници, то пилешки супи, при това домашни, човек как да не огладне. Преглътнете обаче сега на събралата се слюнка, защото ще пътуваме, няма да ядем, поне до края на предаването. Отиваме на пътешествие и то с професионални пътешественици. Техните снимки са подредени в регионалния исторически музей в Благоевград. Есен на пътешественика в музея, под това мото са обединени фотографиите. Авторите са от Българската асоциация на журналистите и писателите на тема туризъм. А Ксения Ангелова предава на живо. Здравей, Ксения, отново в какви посоки ни водят авторите и техните произведения? Здравей отново, Мариана. Намираме се в една от залите на Регионални исторически музеи в Благоевград, която е събрала изключително много интересни и любопитни снимки.
Посетителите на тази изложба ще могат да пътуват, но за съжаление не буквално до най-екзотичните кътчета в света. Повече за самата изложба ще разберем сега от Симана, която е travel blogger. Всъщност travel blogger и по професия, и по душа, нали така? Така е, здравейте първо на всички и добре дошли в Регионалния исторически музей в Благоевград. Изложбата, която ни е събрала днес, се надяваме да се превърне в една традиция. Тя е продължение на изложба от миналата година, когато беше лято на пътешественика в музея. Сега е есен на пътешественика в музея. Експериментираме, искаме да видим как ще се получи по-добре. И в двата случая формата е общо взето един и същ. Това е съвместна инициатива на Регионалния исторически музей в Благоевград и Асоциацията на българските журналисти и писатели по туризма Абужет. Миналата година повода за изложбата беше годишнината на юбилей, 65 годишнина на Абужет. Тази година музея има годишнина. Така че ние използваме това като повод, за да направим такава изложба, но честно да кажа, и да нямаше такива поводи, пак щяхме да направим такава изложба, защото сътрудничеството ни се хареса, услади ни се, а и вярваме, че на посетителите на музея тук в Благоевград също се понрави нашата инициатива. Вие избрахте Йордания. Това е дестинацията, която представяте днес. Защо точно тя? Какво ви впечатли? Ох, много е трудно на един пътешественик да отговори. Ние сме малко болни, да кажа, в тази тема. Това е една хубава болест. Не заразна, макар че може би точно тази би трябвало да е любовта и страстта към пътешествията. Ние навсякъде успяваме да открием нещо интересно, нещо завладяващо, нещо вълнуващо, нещо запомнящо се, а пък много ни напира отвътре да го споделим с всички останали, което всъщност е отново част от идеята за тази изложба. Ние, между впрочем, споделяме и свои публикации, участниците в изложбата. Ние всички сме членове на Асоциацията на българските журналисти и писатели по туризма. Наши книги ще се продават в музея. На въпроса за Йордания, да. Защото снимките са изключително завладяващи за всички нас. Какво ви впечатли вас? Всички се впечатляват много от Петра в Йордания. Тя е обект на ЮНЕСКО, едно от съвременните, т.е. древни, но и съвремени пренесени чудеса на света. Аз се впечатлих, разбира се, от Петра. То няма как човек да не се впечатли, но всъщност се впечатлих колко много има в Йордания извън Петра. Колко много има загледане извън този обект и как повечето от нас, пътувайки, си отделят малко време за Йордания, разглеждат Петра, най-много пустинята Ладирум, а оттам нататък има невероятни неща. Невероятни цветове, невероятни форми, невероятна история, невероятна култура, невероятни хора в крайна сметка. Мен ме впечатли Мъртво море, където човек не може да потъне, и такива хора като мен с добра плаваемост трябва много да внимават как влизат във водата, пазики си краката, защото ето тези красиви солени драпери, които са навсякъде, те са всъщност доста опасни и режат. Впечатлихаме, както казах, формите, които е извела природата в съчетание с формите, които е извел човека. Местните хора, това е един от съвременните номади, които между другото са живо културно наследство на Йордания, защитени, обявени, нали, и благодаря, запазени със своите традиции. Благодаря. И нашите зрители ще могат да видят, а сега се отправяме към Мексико, защото няма как да пропуснем тази интересна дестинация. Здравейте! Здравейте. Това са вашите снимки. Защо избрахте да представите на днешната изложба точно Мексико? Какво ви впечатли вас? Не ми беше лесно да се спра на какво, но Мексико заслужава. Безспорно интересна страна, но аз уважавам много фотографията. Това, което може да каже една снимка, не може да го разкаже автора. И аз в битността си на журналист винаги бях готова да отстъпя място от отреденото ми място за текст за една добра снимка. И ето тук има възможност само снимки да предложа. Много интересно Мексико. Това е полуостров Юкатан. Ривиерата на Майте. Откъдето и да се обърнеш е интересно. Вижте, сега тук съм снимала и съм писала къща с двор океана. Не двор като нашите дворове, да има орехи, дърво някакво или зеленчуци, а тази къща двор е океана. Уникална. Като мащаб, като преживяване. Световете да не говорим. Прекрасни са наистина снимките. Всичките варианти на електрика. Но това, което общо искам да кажа, че аз обичам да пътувам към хората. Така определя моето пътуване. Винаги си струва да се пътува. Навсякъде. И в съседното село да отидеш, пак ще намериш нещо. И през океана да отидеш, ще намериш нещо.
пътувам към книгите и така пътувам към хората и така пътувам към книгите си. Не бих могла да пиша, ако ми липсва пътуване. Благодаря ви много. И накрая, тъй като нямаме възможност да разговаряме с автора на тези снимки, но можете да видите колко интересни са те всъщност. Представляват едни експерименти в чиния, така наречени. Но всички, които искат да видят тези снимки специално, могат да дойдат в събота в 1 часа на обяд, когато авторът ще може да разкаже повече за тях. Това е за сега от нас. Изложбата ще остане тук 1 месец. Благодаря ти, Аксения. Много интересно. Наистина, експериментите в чиния успях да прочета, че са всъщност хрупкави хлебарки. Един от деликатесите на изтока. Продължаваме нататък. Сега добър пример от Националната художествена академия. Още в студентските си години бъдещи изкуствоведи подават ръка на художници, за да успяват те заедно. Така вече са открили и първата си съвместна изложба – Вътрешно спасение. Още за нея от Елиза Кунджагилова. Младите таланти говорят за днешните проблеми. Запазването на вътрешния ни мир е сред най-тревожните. Затова студентите от Националната художествена академия са избрали да покажат пред своята публика 16 истории за спасението. Първата, т.е. тази, тя тотално, според мен, олицетворява това да намериш вътрешно спасение в себе си, може би чрез танц, може би чрез просто пространството около себе си. През този процес на карантина всеки един от нас носи се голяма тежест вътрешно и това реално съм го изразила с тежкия цвят на дрехата на момичето. И имаше нужда от тази свобода и пространство, които да са около всеки един човек. И това вътрешно спасение реално е вътре в нас и там трябва да го търсим, според мен. Затворени вкъщи по време на пандемия, артистите обръщат поглед навътре и бягат от реалността чрез изкуството. Автопортрета е такава задача, защото COVID-мерките бяха доста застъпили и трябваше да остана вкъщи. И реших да се върна навътре, да се обърна навътре към себе си и да направя този анализ. Когато започна пандемията, много мислихме, че това е една ситуация, която поставя много възможности пред съвременните куратори, пред съвременните художници. Те пораснаха в работата като изкуствоведи, като куратори и аз така с голяма радост установявам, че те се справиха много професионално. Освен това ни вдъхна надежда, че изкуството в България продължава да вирее и да се развива. Това е четвъртото издание на проекта Зони на контакт на Фондация Поддържане на изкуството в България. И въпреки, че за всеки артист е трудно да твори затворен в рамките на една тема, възпитаниците на Художествената академия споделят своя дебют, къде намират своето вътрешно спасение. Може би в техните творби наистина ще видим един нов път. Три аериращи фонтана от няколко дни са монтирани в коритото на река Тунджа в Ямбол. Какво означава аериращи, макар че името подсказва? И защо са в реката тези фонтани, ще ни разкажат Румяна Стефанова и Румен Колев. Наживо ги включваме. Руми, здравей! Здравей, Мариана! Действително, атракция са трите аериращи фонтана, които са разположени в бетонираното корито на река Тунджа, което минава през града. А защо са атракция? Защото такова нещо не се вижда доста често, даже може да се каже, че е и рядко, но тези фонтани, освен че са красиви, създават приятна атмосфера. Хората идват и си почиват около тях заради шума, но тези фонтани имат и още една много важна цел. Каква е тя? Сега ще ни каже кмета на Ямбол, Валентин Ревански. Здравейте! Каква е функцията на тези аериращи фонтани? Ами функцията е, те имат две предимства. Едното е, което се вижда водната, има архитектура на фонтаните. Втората е и функция е, че внасят кислород в водата и рират самата вода. Могат да работят и в замърсени води, и в леко селена вода. Могат да работят тези фонтани. На мен ми направи впечатление, че има хора, които вече са изхвърлили най-различни боклуци и това беше въпроса ми, ще могат ли да работят в замърсена среда? Да, те са при самата
им конструкция е направена да работят така да работят в замърсена среда, но искам да кажа, че общинското предприятие всяка седмица почиства почиства небетонираното корито на реката, което минава през парка, и естествено тук е момента да призова както наши съграждани, така и гостите на Ямбол да ни изхвърлят битови отпадъци в коритото на реката. Дано да се вслушат във вашия призив. Сега нека да чуем какво ни казаха жителите на Ямбол и гостите на града. Харесват ли им фонтаните и как ги възприемат? Ми да, харесваме. Интересно е, макар че не толкова фонтаните са важни според мен, ами има и други неща в града да се направят, които са по-важни. Да, харесваме. Направеното, което хубаво е, само да се пази. Да, чудесни са, имат много приятна светлина, която излъчват. Аз съм възхитена лично. Аз те ги бях видяла. Да, харесват ли? Много красиво. Изобщо я бъде красиво. Ямбол е красив град, казват съгражданите и жителите на града. Господин Равански, трудно ли се монтират подобни съоръжения в реката? Как се застопоряват и изобщо какъв е механизма? Ами наистина беше много труден монтажа. Наложи се леко да понижим нивото на реката, тъй като се работи в водни условия. Имаше още вода в реката, тъй като не беше изпуснато напълно водата. Искам да благодаря на изпълнителя, че се справяха наистина успешно, тъй като такива фонтани няма откъде да почерпим опит в България, но въпреки това успяха, за което съм благодарен, и естествено виждате крайния резултат и се надявам това, което е направено, да се хареса както от нашите съграждани, така и от гости на Ямбол, и да го пазят, както споменах, да пазят реката чиста. Всъщност ние не споменахме, че когато е тъмно, т.е. в тъмните часове на денонощието, фонтаните и светят, нали така? Да. Наистина, според мен тогава е най-красивата гледка. Имат осветление, което ги прави още по-красиви, още по-художествени, и тогава наистина е поне лично за мен изглеждат впечатляващо. Особено другия фонтан, който е с височина 15 метра, който е монтиран на няколко стотин метра по-надолу по реката. Той е наистина много красив и той внася всъщност най-голямо количество кислород в реката, тъй като там е най-широка реката и там има по-голяма нужда от това. Нашите планови са, ако този проект е успешен, да монтираме поне още два ръщи фонтана на един друг пешеходен мост, който се намира в парка, в близост до градския стадион. И всъщност фонтаните ще станат пет. Рибата, която сме ви разказвали, че е зарибена тук в това корито, ще бъде готова за ползване от рибарите след няколко години. Има забрана, както знаете. Макар че рибарите при снижаването на нивото на реката малко се разсърдиха, предполагам, че сега вече са доволни и от фонтаните, които ще обогатяват с кислород водата в реката, и това ще доведе и до по-бързия растеж на рибите, за да могат да доставят удоволствие. Така че фонтаните са забележителност. Ако имате път към Ямбол, заповядайте, елате да ги видите. Наистина много интересна придобивка си имате, Роми, в Ямбол. И страхотно красиви кадри наистина видяхме от града. Така че това е, може да си го сложим в списъка като място, където така си струва да бъде посетено в България. Благодаря ти за това пряко включване. В Благоевградско също има с какво да се похвалят. Там пък ще бъдат поставени над 400
пейки на обществени места в самия град Благоевград и в околните градчета и села. Инициативата е на местните хора и е по проект Заедно за нашия общ дом. Това, което е било необходимо, е само да се подадат заявление до кметството. Да видим сега каква е реакцията на хората, доволни ли са от кампанията. Лини Санков и Димитър Бълджиев разказват. Монтирането на нови пейки и изграждането на беседки в зелените площи и парковите пространства на територията на Благоевград и населените места в района. Това са били 90% от молбите, подавани от граждани до кмета Илко Стоянов. Тоест, самите хора решиха пейките да бъдат таргетния предмет, който да разнасяме из града за цел облагородяване. Те бяха разпределени на база заявленията, които постъпваха от гражданите. След няколко години в условията на дистанция и ограничения заради COVID-19, поставянето на новите пейки ще сближи хората. Това мнение споделят както местните жители, така и гостите на града. Аз съм винаги тук с децата, с внуците от сутрин до вечер. Тук някога лято, нали знаете, по насянка, не стигат пейките. И като са събрани, нали, трябва да са по-нарядко. Благородна е инициатива на кмета на общината. В Благоевград хората по парковете, по населени места в Благоевград обновяват пейките. Просто хората трябва да се отдъхват, седнат. Трябва да се пазят, а не пазят. Не знам, това е от малото поколение ли е? Ето пример мога да ви дам за асансьора тук. Само той е, другия се щупи. Средно по 15 пейки на ден монтират общинските служители, а срокът за поставянето на всички е до края на месец октомври. Заради огромния интерес обаче от гражданите бройката може да бъде увеличена двойно. Сега се връщаме към Зорница Илиева, която е на един железопътен прелез в Горна Оряховица. Ако сте гледали предаването от началото, може би знаете, че тя повдигна въпроса за големия брой на инцидентите по ЖП прелезите в България и липсата на дисциплина от нас, шофьорите, които си минават, не намаляват и изобщо не спазват правилата за безопасност. Зори, за това време какви са наблюденията ти, как се държаха шофьорите, пресичайки линията? Да, на ЖП прелез Правда. Преди 5 минути мина бързия пътнически влак от Горна Оряховица за Руса и от двете страни на бариерата имаше опашка. Голямото ми заключение е, че когато хората видят камера и микрофон на Българската национална телевизия, се респектират допълнително, освен звуковата и светлина. И слава на Богу, сигнализация, слава Богу, нямаше нарушители, камоли, фарпантни. Това е много добре. Какъв обаче апел към хората даваме, защото няма нарушители, но често има нарушители и ги виждаме, статистиката говори. От името на Национална компания Железопътна инфраструктура и аз като техен служител апелирам всички преминаващи през железопътни прелези да намалят скоростта, да се оглеждат за сигнализация, знаци и така да преминават през прелези, да има по-малко инциденти, които нали? Мене се ми се струва, че нямаше да е така, примерно, от двете страни шофьорите, но те ни видяха отдалече, ни махаха през прозорците и ни направиха показно как трябва да се държи един шофьор от двете страни на бариерата. Искам само да кажа нещо, което ще ви обобщя. Два големи разсора с нарушители. Едните са незаконните дървосекачи, които с каруци, тук ни споделихте, че правят такива набези и дори оставят каруци. Ами има такива случаи, които Фрапантни, които са с тежки последици за преминаващите, но това са много редки случаи. Велосипедите, да кажем. Също така. Смъртен случай преди по-малко от седмица. Има такъв случай, но това е много рядко се случва. Това е човек, който не е мислил, когато е преминавал. И да не говорим и последното, че е много актуална тази, много лоша тема, която сме подхванали, живота ни го подаде, хората, които се другират. Ползват, ми казахте вие, ЖП релсите, за да седнат и да си починат. Има всякакви хора, нали, който е така е преценил, че отива направо на смърт отива за мене. Просто да не го правят. Сега, още веднъж да кажем на хората, особено тези, които са склонни да правят нарушения, че наблюдавате. Има видеонаблюдение и се регистрира това и се подават сигнали, така че съвсем безнаказано не може да се случват тези неща. На редовно задействан железопътен прелез абсолютно е забранено да се преминава от
преминаващи, които са в този район, които обслужва прелеза. Така че това е моя апел към всички ползватели на прелези. Не преминавайте при редовно задействано. Да. Ето сега, например, ето го нарушението в последната секунда преди да ви кажа довиждане. Прелетя си човека, пуснал си е тон колоните, някаква хубава музика, бумти колата и даже засилва тук и си минава, въпреки че в момента няма сигнализация да спре, но все пак трябва да се намалява, когато приближим там. Това е от нас. Социалният експеримент завърши без да регистрираме сериозни нарушения, но такива се случват често в цялата страна. Наистина, Зори, има и логика в това да се намалява преди прелез, независимо, че няма светлинно ограничение и сигнализация. И логиката е такава, че винаги се случват грешки и винаги можем да се окажем в такъв случай, ако профучим под влак. Зори, благодаря ти. България в 60 минути продължава след малко. Само минаваме през студиото на България в 60 минути, за да прелетим до Варна, защото изпълнители и състави там се обединяват в подкрепа на пострадалите от наводненията в Карловско. Само след час в Двореца на културата и спорта във Варна започва голям благотворителен концерт, организиран от Тракийското дружество в града и с подкрепата на общината. Там сега е нашият репортер Нивелина Нягулова, която да ни разкаже повече и се надяваме повече хора да бъдат активни и да помогнат с това пряко включване. Нали така, Нивелина? Здравей! Здравей отново, Мариана. Аз изключително много се гордея с това, че варненци подават ръка на хората от Карловска община, защото кои, ако не ние, защото ние най-добре знаем какво и колко е важна тази подкрепа в този момент. Преживяхме наводнението през 2014 година в квартала Спарухово. Оценихме и помощта, която получихме тогава и от доброволците, и от дарителите, за да може квартала да се възстанови и хората, които пострадаха, да могат отново да имат покрив над главите си. Затова сега ние сме длъжни да върнем този жест. Затова тази вечер се организира един голям благотворителен концерт в Двореца на културата и спорта във Варна, в който ще участват десетки изпълнители, фолклорни състави, танцьори. Така че повече подробности за това сега ще разберем от Румяна Вълчева, който е председател на Тракийското дружество, както и ти каза, те са организатори. Здравейте, поздравления за това, което правите. Как се организира такъв голям концерт? Такъв голям концерт се организира от душа и сърце и преди всичко, защото ние действително варненци помним какво стана през 2014 година, помним помощта от всички, от цяла България, които дойдоха да ни помогнат, така че нормално е ние също да помогнем. Да, така е. Колко ще участват, какви изпълнители ще има, кажете ни, за да ориентираме хората, които ще дойдат. Концерта ще бъде изпъстрен с изпълненията на разнообразни варненски таланти. Като почнем от ансамблите, ансамбъл Варна, Родина, Одесус, един от най-големите клубове по танци, моряците ще танцуват тук. Разбира се, наши утвърдени изпълнители, като Теди Генев. Трудно ли беше да ги убедите да се включат? Не. Не, това беше най-лесното нещо. Всеки изпълнител, на когото се обадихме, прие веднага. Никой не отказа, даже имаше още желаещи, но възможностите все пак са такива. Така, и като стана въпрос за Теди Генев, веднага отивам при него, за да те попитам, здравей, за да те попитам, защо се съгласи да участваш в този концерт? Какъв е твой мотив? Мога да говоря много дълго време защо, но мисля, че наистина времето е кратко. Когато ми звънна Руми Вълчева, аз имах някакъв ангажимент днеска, но когато говорим за благотворителност, когато говорим да помогнем за някой от среща, за друг, аз така съм възпитан, че за мен това е на първо место. Затова наистина ти спомена, че имахме проблем ние варенци с Аспарухово, но не е само това причината. Причината е в мисленето, възпитанието на всички нас. Искам да кажа на уважаемия зрител нещо много важно, а това е когато можем да бъдем заедно. Желателно е много по-често да бъдем заедно във всяка една обстановка. В случая говорим за Карлово,
Но принципно това за мен е много важно. Да бъдем екип, да бъдем хора, да бъдем нация като цяло. Така е, защото всеки може да попаде във всяка една в такава подобна ситуация. Сега тук вървят приготовленията, има репетиция, саундчек върви преди началото на концерта. Тези прекрасни, мили момичета са подготвили едно специално изпълнение за теб, Мариана, а и за всеки, който ще дойде тук, за да го поканят. Но преди да започнем, това е юношеска фолклорна формация Кичинка, нали така? Младежка фолклорна група Кичинка. Притракийско дружество. Притракийско дружество, така. Искам да попитам, ето това прекрасно момиче, защо фолклор? Повечето момичета на вашата възраст се обличат от съвременна музика, вие пеете фолклор. Избрахме фолклора, защото ние сме българки и трябва да запазим нашите традиции и нашият фолклор. Добре, прекрасни сте. Само искам да питам вашия ръководител, защо се съгласихте да участвате в този концерт благотворителен? Винаги, щом има благотворителен концерт и сме поканени, направим всичко възможно да участваме. Независимо дали е на територията на Варна или някъде в страната. Просто за нас това е принцип. Щом имат нужда от нас, ние трябва да помогнем. Това е принцип, да, прекрасно. И по този начин се учат и тези млади и прекрасни дами да бъдат добри и да се учат на благотворителност. Сега искам да ни изпеете една песен и да поздравим. Хайде, оставям ви да пеете. Станчи целе, правчи целе, алтанда банда те видяй, алтанда банда те видя, двачка да банда те срещнай, двачка да банда те срещна, да ти взема моминкиткай, да ти взема моминкитка, да я варя, да я пияй, да се хваля на Даши, на Даши, на Кардаши, на Даши, на Кардаши, как е сладка моминкиткай, като агне на Гегьов ден, като пиле на Петров ден, като пиле на Петров ден, като бял мед на Илин ден. Станчи целе! Браво, прекрасни сте, мили момичета, страхотни сте. Сега нека да припомним. Събираме пари за пострадалите от Карлово. Как ще става това? Това ще става в кутии, които са разположени на входовете на Двореца и културата и спорта. Входа е свободен, но кой каквото желае от сърце и душа може да пусне в тези кутии и те ще бъдат преведени по дарителската сметка на община Карлово. Така че... могат да бъдат използвани разбира по предназначение. Разбира се, по предназначение. И това, което искам да кажа, скъпи варненци, заповядайте тази вечер Двореца на културата и спорта на един прекрасен концерт, в който съчетаваме таланта на фолклора, младите изпълнители от естрадата с това са само варненски изпълнители, с които искаме да ви призовем да бъдем съпричастни. Съпричастни и да помогнем на пострадали. Да бъдем заедно, да помогнем. И този концерт се случи, защото и община Варна, и Двореца на културата и спорта откликнаха на нашата инициатива. Подадоха ръка, за да може да се случи ръка, този концерт. Добре. Да бъдем заедно. Така, Каня и аз, всички варненци, които имат свободно време тази вечер, какво ще правите във вторник вечер? Заповядайте в Двореца на културата и спорта, за да помогнем по някакъв начин на пострадалите в Карловска община при наводнението. Урните за дарение ще бъдат на всеки вход, в който влизате. Има оставена и банковата сметка на община Карлово, така че ако предпочитате, можете и по този начин да направите своето дарение. Заповядайте, очакваме ви, началото е 19 часа. Нивелина, благодаря ти за трогващо, наистина тази съпричастност и цялата тази емпатия, която проявяват варненци към страдащите хора в Централна България. Варненци, защото помнят своята болка от големите наводнения там преди години. Така че тази вечер добрият пример Варна ни е за пример. Разделяме се с пожелания за приятна вечер.